Често подценяваме силата на добрата комуникация, особено когато става дума за деца в тин възрастта. Виждам колко е трудно за родителите в технологичното време, в което живеем, да успяват да развиват едно критично мислене от децата си, без да бъдат осъдителни и да създават пространство за свободни разговори с тях. Аз съм Валерия Рачева, детски психолог и създател на магията на детството. Днешното видео ще бъде малко по-дълго, но си заслужава да го чуете, тъй като ще засегна темата за комуникацията с тинейджерите и за това как наистина да подобрим тяхното критично мислене и да заздравяваме връзката си с тях, вместо да я губим. Тинейджерската възраст е особено податлива на външни влияния поради няколко ключови фактора, свързани с социалното, психическото и физическото развитие на младите хора. Тинейджерите преминават през интензивен период на мозъчно развитие, особено в областите, свързани с емоциите и вземането на решения. Освен това, тинейджерите имат силно изразена нужда да принадлежат към друг група и да бъдат приети от своите връстници. Инфлуенсърите често действат като разширени приятели в социалните мрежи, показвайки перфектния живот и стил, който може да подтикне тинейджерите да ги имитират в опит да бъдат приети и харесвани. Към това можем да добавим хормоналните промени и не на последно място липсата на житейски опит, за да разпознаят манипулацията или подвеждащото съдържание. Всички тези фактори правят тинейджерите уязвими към външни влияния и подчертават нуждата от родителска подкрепа. Ако при по-малките деца често казвам, че е важно първо вие да споделяте и вие да им казвате подобни преживявания, които сте имали, при тинейджерите тук вече е важно да се интересувате от техните интереси и да влизате в техния дух. Питайте ги: виждам, че си избрал тениска с еди кой си надпис на нея. Това нещо означава ли? Знаеш ли, мен ми е интересно да чуя малко повече за твоето мнение относно еди кой си изпълнител или видео, което видях в интернет. По този начин отваряте едно пространство и показвате на тинейджера, че вие наистина се интересувате и искате да чуете неговото мнение. За тинейджерите е важно да могат да бъдат чути като малко по-големи, като възрастни и да знаят, че мнението им има някакво значение. В този ред на мисли не правете физиономии, не ги прекъсвайте и не се опитвайте да налагате своето мнение, просто защото сте по-възрастни и смятате, че имате по-добро мнение от тяхното в конкретния случай. За да има вашите думи някаква стойност за тях, първо трябва да сте показали, че техните думи имат стойност за вас. Ученето на критично мислене е изключително важно за подрастващите, което умение ще им трябва за целия живот реално. За всяка информация, която те намират и която им трябва да проверят дали наистина е достоверна или не, тъй като ние сме заобградени от стотици потоци и възможности да се информираме за какво или не, но не всяка информация заслужава внимание. Децата обаче имат нужда да се научат това още от по-малки, не когато влязат в тин възрастта. Това се прави обаче през една малко по-отворена комуникация. Комуникация, която не се свежда до това тези маратонки са много скъпи, затова няма да ти ги купим, а по-скоро до това, кое те кара да искаш точно тази марка. Много ютубъри и друг тип инфлуенсъри рекламират различни продукти, правят смешни, интересни видеа, които децата искат да копират конкретни стилове, искат да правят същите неща като тях. Не им казвайте: това е голямата потия или много е глупаво, а търсете какъв е техния интерес. Мислиш ли, че това видео е наистина реално? Защо ли ги са решили да снимат точно това нещо? Какво ли ги е провокирало? На теб този стил, всъщност, какво най-много ти харесва в него? Търсете това, което е вътрешната причина на детето и то да намира смисъл в нещата, които харесва и иска да следва. Но това се прави също така през нашия пример. Когато вие създавате някакво правило или казвате на детето си за някакво нещо, което трябва или не трябва да прави, не се измъквайте с защото аз казах или понеже аз съм възрастен и трябва да ме слушаш. Обяснявайте какво стои зад конкретната причина вие да създадете това правило. Например, ако искате да им кажете, че трябва да имат вечерен час, който трябва да спазват, обяснете им малко по-подробно какви са вашите доводи за този вечерен час, а че не е просто нещо, което вие в момента сте си решили само и само да ги санкционирате и да ограничите тяхната свобода. Много често тинейджерите нямат против конкретните правила, но се бунтуват по начина, по който те са създадени и по който всъщност ние ги ограничаваме да им дадем повече информация за това. Трябва да ги научим не да
мислят само за готовите решения, а всъщност, че тяхното действие е също толкова важно, колкото последицата, която има след това от него. Създайте си добри традиции и пространство, в което да имате време за различен вид разговори. Независимо дали това ще бъдат традиции, свързани с някакви празници, с конкретни игри или въобще дейности, които правите като общи семейни почивки. Нека това да е време, в което вие да може открито да говорите за различни неща, но не просто вие да давате някакви лекции и да обяснявате конкретни ситуации, а да оставите да чуете и мнението на детето си. Много го повтарям това нещо, защото наистина е изключително важно. Много е важно децата да могат да знаят, че могат да споделят мнението си открито и свободно, без да бъдат разкритикувани, а напротив, да може да поговорите и наистина, ако смятате, че мнението и видите, че крайно не е окей, лека по лека да работите с детето в посока, то да започне да променя своето мнение на база на вашата ценностна система и тази, които вие градите в цялото си семейство. Правете разходки, излети, може да играете по това време на игри, свързани с задаване на различни въпроси от типа на кои са най-ценните качества в един приятел, какво смяташ, че теб те прави добър приятел. Търсете мнение, какво мислиш за еди кой си инфлуенсър или не чух еди каква си новина. Дочух едни деца да говорят за еди какво си, чувал ли си за нещо подобно, искаш ли да ми разкажеш малко повече, може ли да ми дадеш малко повече информация. Говорете открито с децата си вече, когато станат особено малко по-големи, без да смятате, че те са длъжни да изпълняват просто вашите команди. Разбира се, ние сме възрастни и сме тези, които сме наясно с това какво се случва и трябва да зададем основната линия и правилата, но все пак те са живи същества и личности, които в момента се формират и имат нужда от малко повече разбиране и пространство да се изявят. И не на последно място, бъдете примера, който искате децата ви да следват. Независимо, че не сте на тяхната възраст, независимо, че не винаги ви вълнуват неща, които тях ви вълнуват. Просто имайте предвид, че вашите действия говорят много повече от думите ви в много ситуации. Ако вие говорите с детето си и всъщност вие си цъкате на телефона, няма как да очаквате, че детето ще усеща пространството, което му задавате. Ако го карате да изчаква и му казвате, изчакай, тук имам някаква важна работа да довърша, няма как да покажете на детето си, че то е най-важното за вас в момента, независимо дали е по-малко дете или е тинейджър. И вярвате или не, за тинейджера времето прекарано с вас също е много ценно и важно, особено ако той е свикнал на такова от по-малък. Децата ни търсят и имат нужда от нас, но имат нужда и ние да им показваме уважение, търпение и доброта, за да могат те да връщат същото на нас. Ценностите, които ние използваме в комуникацията с децата си, те ни ги връщат и на нас самите. Колкото и невъзможно да звучи, родителите могат да бъдат инфлуенсърите на своите деца, така че градете едни добри и доверителни отношения, бъдете там за децата си, когато те имат нужда, интересувайте се от това, от което и те се интересуват и не ги критикувайте за щяло и нещяло. Надявам се видеото да беше полезно за вас и наистина ви благодаря, че го изгледахте до край. Споделяйте го с когото има нужда и може да се абонирате за канала за повече подобни видеа.